Положителните отзиви от конкурса «Студентски иновационен хъб» ни дадоха основание да разширим кръга на потенциалните участници, като обхванем и учениците от технологичните училища на Техническия университет София, Технологично училище електронни системи в ЖК Младост и професионална гимназия по компютърни технологии и системи град Правец. През тази година, 2021, стартира и една нова инициатива на научно-изследователския сектор, а именно ученически иновационни хъбове, като тя е насочена към специализираните училища към Техническия университет. Добре известно ни е, че учениците от тези училища имат чудесни иновативни идеи и успешно работят по проекти. Доказателство е, например, организирания от ТУЕС хакатон Hacktus, който се организира от ученици за ученици и до сега има 7 успешни издания. Така, от 2021 година пилотно стартира най-новия вътрешен конкурс на Техническия университет София – Ученически иновационен хъб. Новата инициатива, която е за учениците, те да видят възможностите в университета, тяхната реализация и тук в България, в нашия университет, не само в чужбина. Преподавателите ще им обърнат внимание, ще им помогнат в собствените им начинания и идеи и те ще бъдат добре приети и насърчени като бъдещи наши студенти и изследователи.